Упражнение за човек с инсулт, като искаме да подобрим равновесието. От лявата страна е парализата, десния крак е силния, лявата ръка е спастична. Използваме стегнатостта да се държи, като я държим в супинация, за да може да предизвикаме хвата. Прехвърли тежест надясно и наляво. Имаме две нестабилни повърхности, различни. Едната е надълго, за да може да предизвика способността на глезена и на петата и да седи стабилно. Главата е изправена. Може да затвориш очи. Това е допълнителен утежняващ фактор към равновесието. Отвори очи. Качи десния крак на първото стъпало на шведската стена. Изправи главата. Качвай на първото стъпало. Гледай напред. Стой там. Качи отново и задръж там. Дръж. Погледа изправен. Така. Хубавото на дългата коса, че веднага мога да преценя да не навежда главата. Сваляй долу. Благодаря ти. И така. Продължавай. Изправи главата. Добре. Пусни долу крака. Сега. Дигни нагоре крака, без да стъпваш на стъпалото. Просто го вдигни. И го пусни. Отново. Дигай. И отпускай. Погледа напред, докато правиш упражнението. Дигай. Пускай. Трудничко. И това ви е възможната прогресия, която да действате. Сега, ако не е толкова напреднал човека, червеното руло може да се махне, за да е по-стабилен хемикърка. Може да се заиграете доста. Очите може да се затворят, може да се натовари когнитивно човека с някакви задачи, броене назад, броене напред, броене през две цифри. В дясната ръка може да се носи нещо, може то да е нестабилно, т.е. да е чаша с вода и така нататък. Доста може да се заиграете. Но това е една идея как да се предизвика статичното равновесие. И както виждате, то води до отпускане на още спастичната ръка. Защото когато натовариш един спастичен крайник, да върши някаква функция, той по-малко започва да се отпуска.